На фона на слънчево време през деня ще се затопли в цялата страна. Минималните температури в населените места ще бъдат от 10 до 15 градуса. Облаците ще се увеличават, като повече ще бъдат над западните райони. Над планините ще превали слаб дъжд. Вятърът ще бъде от запад-югозапад, умерен до свеж. Максималните температури ще бъдат от 26 до 33 градуса. Петък за кратко ще проникне по-хладен въздух с заоблачаване и кратък дъжд, главно в Северна България. В събота времето ще се затопли и максималните температури в населените места ще бъдат от 32 до 35 градуса. В северо-западните райони късно следобед ще превали и прегърми. В неделя ще премине студен атмосферен фронт. Следобед ще прегърмява и превалява, като в южните райони ще има условия за градушки. В понеделник и вторник температурите ще се понижат слабо. В западната половина от страната има условия за силни гръмотевични бури. Западните части от континента, западното Средиземноморие и Русия ще бъдат притегателни центрове за по-интензивните валежи и гръмотевици. Над Балканите ще се затопли с разхлаждащи валежи в планинските райони. Проливни валежи, придружени от гръмотевици, ще има в Северна Испания, в Южна Франция и в страните около Алпите.